Днес сме 7 юли 2023 година. Ще ви покажа как се развива спяща пъпка от есента. Това е дюла, основа. А пъпката я слагах началото на месец септември миналата година. И сега изкарало това старче около 80 см примерно. Основата, дюлата, се опитва да избива непрекъснато леторасти, но трябва да бъдат почиствани, за да може да се развива нашата пъпка. Това растение ще бъде готово в края на есента, да бъде прехвърлено на ново място. Това беше пъпка. Спяща.